Всеки от вас е имал изпит по съдебна медицина. Всеки от вас знае за какво служи съдебната медицина. Съдебната медицина служи, както съдебната психиатрия, да преведе на достъпен за съдията, най-вече съдията, но това е и прокурора и адвоката, език. Това състояние, което или е болесно, или не е болесно, но трябва да бъде аргументирано достатъчно ясно. Ако е болесно, защо и въз основа на какви симптоми, и ако не е болесно, пак защо и въз основа на липсата или отсъствието на какви симптоми. Стана ли ясно горе-долу за какво става въпрос? Съдебната експертиза се назначава изключително в два случая. Единият случай, който и доктор Арсенов докосна, е случаят, когато човек е опасен. Виждате, че в Германия доста добре мотивират опасността към себе си. Тоест, ти нямаш право да се... това е Германия, значи нямаш право да се самоубиваш и да се самоувреждаш. Защото това струва пари. Не може тук-тъй да се наръгаш с някой нож. И това ясно го чухте, това послание, нали? България ние го изчисляваме емоционално. Защото майка ти, баща ти ще плаче и децата ти ще осиротеят и прочее. Не, Германия се казва, това струва пари. На солидарната общност. На солидарната, така, ще страда народа, солидарната общност. Не е само майка ти, баща. Финансово ще страда, което много боли. Нали? И така, значи, вижда се, защото в България такива експертизи, които да залагат изключително, понеже доктор Джисов е човек, който поработи върху суицида, се надявам да продължи в тая посока. Има вече публикации за това, което е добро. Ние почти нямаме експертизи за хора, които са само с суицидна готовност, зареденост, план. Нали? Нямаме такива експертизи на такива хора, да ги настаняваме на сила в болница. В Германия обаче явно нещата са доста различни. И то от чисто прагматична гледна точка. Вижда се, първо, второ, трето, ясно, край. И никой не казва, ма защо така сега, ама вие къде, ама нарушавате, ограничавате правото на човек, сложи край на живота. Не, няма този филм. Явно системата работи. С това малко отклонение искам да кажа следното. Първият случай е, когато има риск да се случи нещо лошо. Нещо лошо, което пристъпва закона. Дали ще вземеш нож и ще подгониш свой близък да го нараниш или да го убиеш, или ще вземеш въже и ще го сложиш на врата си, и едното и другото е противозаконно действие. Но то не е реализирано. Разбирате ли за какво говорим? За тогава важи закона за здравето. Закона за здравето при такива потенциално опасни, рискови действия, които са продиктувани от психична болест. Подчертавам, продиктувани от психична болест, защото сега не е изпокарали са се за имот или за пари, някакви хора накрая се сбили, пък единия наранил другия. Не. Говориме за извън нормал психологичните процеси. Границата е тънка, разбира се. Не може сега в момента да я разглеждаме в супер детайли. Но следващия вид експертизи, втория вид важен, нали, той има още няколко, разбира се. Втория важен вид е, когато вече се е случила белята. Тогава е извършено престъпление. Примерно, този с ножа, си го представите, той вече е настигнал своя съсед, наръгал го е 6 пъти и го е убил. И тогава вече ние преценяваме това действие е ли продиктувано от болест, т.е. той смята, както имаше един шизофренно болен, че
този съсед през стената му пуска рентгенови лъчи и го облъчва. Или е чувал гласове, които му казват: този трябва да го убиеш. И тези гласове се повтарят по 100, 200, 1000 пъти на ден вътре в главата. Трябва. Тоест така наречените императивни халюцинации. Давам ви два примера, те са повече, разбира се, примери. Но ясна връзка между болестта и деянието. Разбирате за какво става въпрос, нали? Ясна връзка. Днес, например, с госпожица Пенева бяхме на една експертиза, дето една жена, някой си е квалифицирал като депресивно болно. Но тази жена какво е извършила? Отишла и откраднала едно портмоне с 380 лева вътре в него. Сега мъчихме се, въртяхме, сукахме, но не можахме да намерим връзка между депресивен симптом и открадване на портмоне. В този смисъл, нали, тази жена не може да бъде призната за невменяема. Въпреки че други колеги бяха изказали други становища, но нямаше тази връзка. Та искам да кажа, че експертизата може да даде в посока на вменяемост или невменяемост различни становища. И така, какво обаче е важно? Важното е да погледнем кои са основните неща в съдебната психиатрия. Предмет, задачи и принципи, аз ви казах, това е интердисциплинарна област. В еволюцията психиатрията възниква преди около 124-5 години. Нали, с така наречения, мисля, че беше Лербух на Крепелин, който е 6-то издание. И понеже говорим за съдебна психиатрия, значи Пинел, Сифона, значи възниква много тесна връзка с съдебната психиатрия, Пинел освобождава психично болните, се сваля веригите на психично болните в затвора. Да, точно така. Значи, де-факто, съдебната психиатрия винаги е била срасната с психиатрия, но тя е била някакси неотделима част. Колкото повече се развива обществото, значи неврологията преди около 250 години възниква, защото има морфология, защото е ясно, че там може да има тумор, може да има енцефаломалация, т.е. при евентуален мозъчен инсулт и прочее. А психиатрията е една идея нагоре. Може без тумор, без енцефаломалация, без атрофия да има симптоми. Тоест нещо, което е по-фина, айде да кажем по-софтуерна увреда. И в този смисъл психиатрията вече е едно ниво нагоре. Съдебната психиатрия идва след психиатрията. Тя и детската идва след, но съдебната идва след. Защо? Защото тя пък вече касае тази социална функция до толкова и, как да кажа, правна функция на психиатрията, в която ние трябва да сме полезни и за правната система, за съдебната система, за прокуратура, за полиция, за следствие. Значи ние трябва там да сме полезни, т.е. да можем да обясним на достъпен език и достатъчно почтено, разбира се, състоянието на болно. Така че съдебната психиатрия е направление в психиатрията, но направление в право. Съдебната психиатрия е един мост. Така, медицинска дисциплина, която се занимава с психичното здраве на наказателно третираните, значи в един момент лишените от свобода. Другото е психиатрията на арестите и затворите. Това е така наречената пенитенциарна психиатрия. И тя е и наука. Ще видите, че последните големи ръководства по съдебна психиатрия са такива, които вече използват функционален ядромагнитен резонанс, позитронно-емисионна томография. Използват се свръхмодерни на молекулярно ниво методи, нали, за изследване на психични функции. Тъй, че нещата са сложни. Може би един от най-големите в момента действащи, според мен, съдебни психиатри в Германия е Хенинг Сас,
Може би си го чувал. Той е доста известна личност. Имам честа да се познавам с него вече на години. И не знам, може би Алан Фелдхаус, го помниш? Той Койчев няколко пъти го кара. Той беше главен психиатър на Съединените щати. Съдебен. В наказателно и здравно законодателство неизбежно се прави оценка на риска, както казахме, на риска, дали може да извърши повторно или престъпление и прочее. Това са ясни неща. И не на последно място е едно изграждане на стабилни нагласи и умения от професионалистите за гарантиране сигурността на обществото. Тоест, все пак съдебният психиатър служи и на това да може да се намали риска в обществото. Хубаво е да има такава специалност съдебна психиатрия, каквато има в момента, защото това изгражда професионалисти, които са много добре запознати с детайлите в тази комуникация, в изработването на точни професионални експертни оценки, експертизи, които служат на правната система. И на практика, доколко това е възможно, в България все още е труден този танц, да участва съдебната психиатрия в изработването на нормативна база, т.е. закони и наредби. Това, кажи речи, е нормативната база. Опитвали сме се, ето сега от 9 години стои един стандарт изготвен и одобрен на комисия в Министерството на здравеопазването и не е публикуван, което е поради нехайството на институциите, директно смея да го заявя. Сега, тук може да погледнете една схема на доцент Велинов, аз се харесвам много, защото виждате къде е нормата. Това тъмно-синьото е норма. Забелязвате какво е, нали? Този по-светло-синия кръг е полето, където се разиграва адаптивност, дезадаптивност. Тази дихотомия между адаптивност и дезадаптивност. Това са термини много обтекаеми. Сега ти си адаптивен, ти си дезадаптивен. Адаптивният може да е мръсник, подлизурко, мошеник. Това не означава, че той е свестен човек. А дезадаптивният може да е такъв, който си казва истината и затова става неудобен на много хора. Така че това не са термини с плюс и минус. Това искам да кажа още сега. Но има такова поле. И оценката дали някой е адаптивен или дезадаптивен, ако се време всички тук, може да се различава. Може един да каже, бе, чакай, вижте, той какъв е готин, той се адаптира към средата. Но по тази логика, ако погледнем към Васил Левски, много лесно е да кажем, и той е бил дезадаптивен. Така ли? Да, психопат, да, дезадаптивен. Това е. Защо? Защото Васил Левски, както всеки велик човек, се опитва да адаптира средата към себе си, а не себе си към средата. Разбирате ли? Това са много сложни процеси, но няма смисъл да навлизаме вече в чисто философската трактовка на тия понятия. И след това вече виждате ли го по-широкия, може би най-широкия кръг. Адекватност. Адекватност. Тук вече много по-малко ще ни се разминават мненията. Ако някой човек го видиме, че не е адекватен, може би 9 от 10 ще кажете, бе, да. Грубо казано, бе хлопано дъската, нещо, нали? И затова говорим с тези вече малко по-категорични термини. Адекватност, неадекватност. Тоест, адекватност, той може да е дезадаптивен, но адекватен, може да е адаптивен и адекватен. Но при психоза този човек, този индивид е неадекватен. И затова психоза и неадекватност са силно свързани.
И сега пристъпваме към един юридически термин. Защото казахме, че ние трябва да разкажем на юриста това, което ние виждаме в пациента на неговия език. Юридическият термин е разстройство на съзнанието. Не се заблуждавайте. Това не е кома, не е сопор, не е обнубилация. Разстройство на съзнанието в юридическия смисъл означава следното. След малко ще го кажем. На практика, ако започнем с шизофрения, която България, примерно, засяга около 60 000 души. Началото е в най-продуктивната възраст, когато човек гради кариера, гради семейство, гради приятелства, стабилни контакти, връзки и прочие. И така. Тази болест засяга всички психични сфери, но не във всеки момент. И има различна тежест при различните форми и пациенти. Параноидната е най-често около 80%, хибефренната се вижда, че всичките останали 4-5%, кататонната, простата и резидуалната, има къде да ги прочетете тези неща. Тъй като този модул беше подготвен изключително за юристи, аз ви го представям така, за да може да бъде изключително разбираем. Позитивните симптоми, негативните, неврокогнитивни, афективни, един съвсем отделен радикал, агресия и автоагресия. Позитивните, знаете какво значи позитивен симптом. То е както в онкологията, като кажат ново образование. Ново образование значи ново, че е хубаво, нали? Така и позитивното в случай не значи, че е хубаво. Нали? Тоест, то пак е ново, но е като ново образованието, като неоплазмата. Нали? Разбирате какво е сходството. Те са нови, т.е. те не са били в миналото при този човек, но те не са положителни в смисъл нещо добро за този човек. Те са позитивни, защото са плюс, явили са се отгоре, над психичните му функции. И налудностите на практика са основна част от позитивни симптоми. И още така по Яспер са тези, кажи речи, три критерия. Нереалност на съдържанието. Някой ме послушва, някой ми сипва отрова в кафето, примерно от 5 месеца. Пък аз съм си жив и здрав. Някой иска да ме убие, някой ме следи. И този човек, който ви ги разказва тия работи, е абсолютно убеден в това. Абсолютно убеден. Вие казвате, чакай, как ще сипва тая отрова? Ти до сега си умрял 100 пъти, ако той ти сипва отрова, но той каза, не, аз знам. Той сипва, тя се натрупва и накрая ще ме довърши и така. И няма никаква възможност вие да разклатите тази убеденост. Тоест неразубедимостта. Бетон. Не може да мръдне. И разбира се, същите тези, ако вече са с фантастен, нелеп характер. Значи, това да каже, че на практика че прадядо му Иван Вазов или нещо, нали, тръгват едни такива, които са абсолютно, даже съм имал такъв, който се подписваше с подписа на Христо Ботев. Не Ботев, а Ботев, той така се е, т.е. си го беше изработил. Беше си пуснал предава, не като на доктор Васанов Ботев. По-скоро като на доктор Васанов. Но ти не се подписваш като Ботев. Все още. Това беше един много интересен случай, но сега нямам време да ви разкажа целия. Този човек си беше абсолютно парафренен, т.е. пълния абсурд, че той е Христо Ботев. Нали? И разбира се, халюцинациите, възприятие без стимул, по-често при шизофрения са псевдохалюцинации, той това го казваше и лицето, който на практика, че това не са истинските. Той ги чува вътре в главата си, нещо като междуглас и мисъл, не точно.
не точно истинско чуване на глас, реален глас, примерно отляво, отдясно, отгоре. Нали? Това е нещо различно от чистата халюцинация. Сега, разбира се, в тия прагматични системи, включително и в Германия, за щатите абсолютно категорично, този термин не е добил така популярност, но в България ние си държим на него, защото болник казва, чувам ги с вътрешното ухо или с специален сензор или по някакъв начин, който детектор, нали, който е доста необичаен. Други симптоми, разбира се, вие може да си ги прочетете на друго място, разкъсаното мислене, философската интоксикация, в по-редки случаи деперсонализация, дереализация ги има. Но сега да видим негативни симптоми. Иначе негативни симптоми са другата голяма група. На практика това е когато си имал дадена функция и тя леко по леко угасва. Значи имал си нормална емоционалност, изведнъж нищо не те радва, нищо не те и натъжава. Ставаш един доста така безчувствен човек. Наричат го изглаждане на афекта, ограничаване на контактите, не звъниш на приятели, на познати, не се срещаш, не се виждаш с тях. На практика телефона си почваш да не го ползваш, стоиш вкъщи, ако си излизал 5 пъти в седмицата, почваш да излизаш веднъж 2 пъти. Социално отдръпване, social withdrawal го наричат в англосаксонската литература. Една голяма психиатрка, която твърдеше, че така е в Креперино-Блойлеровото учение на Анси Андреасен. Тя въведе този термин алогия, аз преди нея не съм го срещал. Алогия, логос на гръцки, знаете какво е, нали? Дума. Това е обедняване на думите, на речниковия фонд. Обедняването на речта. Като тя влага двойствен смисъл в алогия на Анси Андреасен. Тя казва, това е обедняване на броя думи, с които служи човек. Тоест, ако си е служил с 10 000 думи, служи с 3000. След това с 1000. След това с 600, като овчаро теленско. И този човек губи. Но и самата му реч губи смисъл. Тоест, това е втория пласт. Не е само бройката думи, но и говори кухи работи. Тоест, говори банални, безинтересни, кухи неща. И хипоболията. Не може да си постави или не иска, или не си поставя цели. Средносрочни, за дългосрочни въобще не говоря. Нали? Това са вече фронталните функции, да можеш да планираш средно и дългосрочни задачи. Хипоболията е много типична. Тя в по-късните етапи тя прераства в аболия, разбира се, но в по-ранните някакси се развива през хипоболия. И когнитивните пак невъзможност за планиране. Виждате как се припокриват. И това изчезване на абстрактното мислене. Значи, приликата между портокал и ябълка. И двете са десерти. Тоест, ти прагматизираш до край значението, а не родовата принадлежност, че са плодове. Или че са дори и формата, че са кръгли или нещо, да са десерти. Така конкретно образното мислене като че ли изцяло измества абстрактното. И афективните симптоми, които казахме, постпсихотична депресия, може да се разгърне и често пъти там възникват самоубийства при изглаждане на афекта, враждебност. Вижте как протича. Това е едно проучване на, на малкия Блойлер, на сина Блойлер, Манфред, с един също швейцарец, защото те швейцариците са или германци, или французи, или италианци. Чомпи, той е италианец.
Италиански швейцари, добре. Те правят едно, което достига до 30 години, проследяване на 250 шизофрени и виждат как протича болестта. И вижте как протича. Значи, един епизод с пълно възстановяване, 15% оздравяват спонтанно, без антипсихотици. Оздравяват. Ама ние не можем да ги оцелим. Ние затова лекуваме, защото ние не знаем той дали ще бъде в тия 15%. След това виждате втория вариант. Той е по-неблагоприятен. Тоест, понася един епизод, след това има едни остатъчни симптоми, става по-вял, по-безинициативен, но все пак се адаптира на някакво по-ниско ниво. Тоест, ако е бил инженер, началник на цех, ще отиде и ще стане началник на смяна или нещо бригадир там. Разбирате за какво говоря, пада едно ниво надолу, но функционира. 8%. След това идва това, което Леонхард даде. Това е огромен принос. 30% на рекурентните психози. Професор Киров тук, бих казал, преведе. Той беше голям прочитател на Леонхард, това не е тайна. Но първото посещение на Леонхард в България 1943 година на гости на Шипковенски. Не знам дали го знаете. Той тук е чал лекция в Софийския университет и е било така много голямо събитие за времето си. Атипичните фазови психози на професор Киров, абсолютно достъпни да си ги разтоварите от интернет. Знаете откъде или не? Кажете. Психиатрична книжнина. Виж колко. Българска психиатрична книжнина. Оттам може да си разтоварите и да прочетете. В голяма степен е отразено цялото учение на Леонхард за тези 30%. Виждате ги тук. Един или два рецидива с чисти ремисии. Значи 1, 2, 3, но това са остри епизоди, възникват, изчезват. И когато аз ви четох за Леонхард и казах, защо сега ги няма? Може би точно за това, дето говорихме с доктор Арсенов преди малко. Защото чистите ендогени, тия, които са без кристал мед, са малко. За съжаление. И който не вярва да отиде в Студентски град и да направи собствено проучване. Така ли? Не се лъжим. След това виждате рецидиви, последвани от доста нечисти, непълни ремисии. Това са 36%. Това ние препаникаме като психиатрия. Това трябва да се лекува. Това трябва да се лекува много, да не кажа, почти винаги до живот. И една перманентна психоза, виждате вече, отива към 47, т.е. половината, или перманентна, или много затегната болест. Тоест, относително по-благоприятни са едни 52-3% или други 47% са категорично неблагоприятни, но от всичките благоприятни и неблагоприятни с добра подчертана прогноза са едва 15%. И сега виждате този човек, примерно, гласовете му казват, че съседа му е демон и трябва да го закори. И въпросът е, той страда ли от шизофрения? Видно е, че най-вероятно страда. Или от налудност разстройство, или от шизофрения, т.е. той с халюцинация, или от органично шизофреноподобно разстройство, страда от психоза. И тук вече какъв е стадия на заболяването, ако е шизофрения, пристъп, рецидив, ремисия с симптоми, казахме нечиста, може да има, т.е. ако е ремисия пълна или не пълна. И ако този човек е в психоза, медицинският критерий е удовлетворен. И вторият е социалния критерий. Той може да се чува гласове, това нас не може да ни е основание да го набутаме на сила в болница. Социалният критерий е този човек ще извърши ли престъпление.
има ли риск от агресия или автоагресия. И тук подчертано свързана с болестните симптоми. Ако те се карат за една ограда на двора, че тя е половин метър насам, а не половин метър натам, това не е свързано с болестни симптоми. Съгласни ли сте с мен? Но ако те не се карат за това, единият от двамата е убеден, че другия му прави магии, черни магии и така нататък, тогава вече нещата са различни. И разбира се, въпросът годен ли е да дава информирано съгласие, почти никога не може да се приеме, че е годен да дава, защото той е психотичен. Така. И оценката на риска включва от стандарта по психиатрия съзнание за болест, доколко той осъзнава, че е болен, доколко има социална подкрепа, т.е. близки, които биха могли да съдействат този човек да си приема терапията. И както това вече от доцент Койчев и той го въведе в стандарта, опасно боледуване. Опасно боледуване, ти може би помниш това, когато се осъждаше, но има хора, които при всеки епизод извършват високорискови действия. Има хора, при които епизодите протичат не толкова опасно, така да го кажа. И тази триада на Манян. Манян е доста преди Пинел, нали, това е около 250 години. Манян, голям френски психиатър, той говори за новодността последния начин. Обикновено човек, който мисли, че го преследват, предприема действия да се махне, миграция, бяга от агресия, сменя жилище, живее на квартира, сменя населеното място. Но този стадий се изчерпва в един момент. И тогава преминава към защита. Защитата е да вземе да си плати сод, да си смени ключалките, бравите, вратата, да е метална и така, и така, и така. Разбирате какво е защита, нали? Но накрая почва да мисли, че агресорите, мнимите агресори, ще му влезат и през защитата. И тогава той купува оръжие и преминава към последната фаза – атака. Миграция, защита, атака е много, много типична триада. За триадата на Макдоналд сигурно ти отделно ще ви говориш. И така. Значи на практика по наказателния кодекс, наказателно-процесуалния кодекс, ние говориме пак за изключително за вменяемост. Какво значи човек да е вменяем? При шизофрения трябва да се отговорим първо на въпроса: има ли шизофрения дадения пациент? И какъв е стадият на болестта? Пристъп или ремисия? И каква е формата на ремисия? Има ли изразени остатъчни симптоми? Но вече за така нареченото разстройство на съзнанието, връщам няколко слайда назад, ние трябва да отговорим на 3 въпроса. Има 3 критерия за да приемем разстройство на съзнанието. Първият се нарича интелектуален. Разбирал ли е свойството на извършеното? Свойството на извършеното означава, когато, примерно, човек е взел един нож и е наръгал друг човек. И той разбира, че е взел ножа и го е наръгал другия човек. Тоест, за да не разбира свойството, казваме, че критерият е интелектуален. За да не разбира свойството, най-често това се дължи на нисък IQ. Какво беше IQ? Коефициент интелигентност. Не е коефициент. Това беше като бъдваш. Кое? Квотиент. Защото е от различни квоти. Тоест човек, когато има нисък интелект, под 70, да кажем под 50, вече съвсем зле, тогава този човек не може да разбере свойството, че е взел ножа и наръгал съседа си. Разбирате ли? А какви са квотите? Те биват вербална. Христо, помогли малко.
аритметична, различни квоти има и те се събират накрая. Има един тест на Векслер. Ама това е дълга тема. След малко ще ви върна на нея. Сега нека да разкажа това. Интелектуален критерий. Разбирал ли е свойството на извършеното? Точно какво е направил? Разбирал ли е или не е разбирал? Тоест хората с умствена изостаналост, особено умерено, тежка, не разбират точно какво правят. Разбирал ли е значението? Ето, вече е много важен въпрос. Един младеж, 23 годишен, това е конкретен случай, сега не знам дали тук го бях вкарал, но не съм. 23 годишен младеж взима нож, наръгва 10 пъти баба си, тя умира. Той разбира, че е взел ножа и наръгал 10 пъти и тя умряла. До тук е окей с свойството, интелектуалния критерий, нали? Значението, т.е. какви са последиците. Не свойството какво е направил, а какви са последиците от това, което е направил. Той казва, баба ми беше демон, изградена от космическа плазма. Нарязва я на 4 парчета, хвърля я в 4 различни контейнера за боклук, залива ги с бензин и ги запалва. Защото така нямало да регенерира и да се възстанови тази космическа плазма в този злодей с вид на баба му. Тоест той не е разбирал значението. Разбрахте ли какво означава да не разбира значението? Какви са последиците от действията? Той е психотичен, тежко болен човек. И да ръководи постъпките си. Т.е. може ли да управлява действия? Човек, примерно в кататонна възбуда, аз мисля, че в интернет има стари черно-бели клипове на кататонна възбуда в YouTube. Хубаво е да ги погледнете тия клипове. Може би, Руслан, да ги вкараш там през кръжока, да може също. Тогава действията са само импулсивни. Няма контрол върху тях. И в тези импулсивни действия може да направи беля човек. Разбирате ли? Има ги, както и в епилептични психози. Може това да го има. Така че не може да ръководи постъпките си. Трите въпроса. Интелектуален критерий да разбира свойството, мисловен критерий да разбира значението, темек последиците, и волеви критерии да може да ръководи постъпките. 3 критерия. Въпроси? Има ли? Аз имам. Кажи, може да различим това, когато някой се преструва. Това е дълга тема. Чакай сега. Ние ще стигнем до там. Не бързай. Тоест, когато някой не се преструва, когато някой симулира, когато има симулация. Да. Добре. Ето сега, вижте кои са важни неща за нас. Значи, важни са тези червените позитивни симптоми и най-вече парафренните. Аз, като направих проучването върху хомицида, на 47 случая лично съм изследвал, най-висок риск от хомицид имат тези, които излизат извън реалността. Има много извън реалността. Защото парафрените излизат много извън реалността, както този с космическата плазма и така нататък. Това е много извън реалността. И разбира се, другите позитивни. И сега другите, както виждате, с по-скромно влияние върху това. Върху криминалното поведение. И разбира се, тези, които влошават състоянието, значи негативни, когнитивни, афективни имат значение, но тези, които влошават това, което започнахме, злоупотреба с алкохол или психоактивни субстанции, както и личността на болния, преморбидна, както и променена, евентуално, деформирана от болестта. Какво значи това? Ако човек е бил проклет, ако е бил агресивен преди да развие шизофрения,
рискът е да стане по-агресивен и по-проклет в шизофренията. Ако той пък взима за това, което говорихме, кристал или кокаин, тогава вече рисковете, защото ако прочетете много внимателно в МРС, ще видите, че основните рискове са свързани с убийство при тези стимуланти. И сега виждате, позитивните симптоми са качествена разлика от нормата, докато количествената разлика са негативните, афективните и неврокогнитивните симптоми. Качествената разлика е позитивния симптом. Тоест човек може да бъде активен или по-малко активен, може да бъде емоционален и малко по-малко емоционален, но това е количество. А това да чуваш гласове е качество. Разнично качество. И когато човек извършва убийство при шизофрения, Шипковенски определя 3 модела. Психотичен, т.е. чува гласове, отива и убива някой, защото те му заповядват да го убие. Примерно казвам. Убий майка си, накрая убива. Или скочи от балкона, или така нататък. Това е психотичен модел. Интерференциален. Това е интерференциален. Интерференция е наслагване едно върху друго. Значи, няма да забравя този случай, когато един от убийците, той ми каза, що уби жена си? Ами вика, готвеше ми едни гадни, блудкави неща, нали? И накрая взел ножа и наредил. Обаче след едно доста активно лечение с много халоперидол, да кажем 4-5 месеца, тогава имахме възможност да ги държиме много. И той каза, доктор, аз те излъгах. Аз бях убеден, че тя ми сипва нещо в храната. Вижда се как нещо, което болния прикрива, той много по-социално приемливо е да се изпокарали за това, че не му е вкусна храната, отколкото за това, че е отровна храната му, нали? Но при битова свада изпокарали са се, изведнъж, примерно, се включват болестните симптоми, активират се и те доминират поведението. Било халюцинация, било налудности, т.е. интерферира болестта върху битовия спор, върху битовия конфликт. Разбирате ли какво е интерференция? И другият е интелигиблен. Интелигиблен, т.е. няма човек, който да е 100% болен. Няма 100% болен. Има си вражди, разправи, делят се имоти, развеждат се хората и прочие, и тогава поведението може да бъде изцяло непсихотично, но да бъде убийствено. Така че Шипковенски отделя тия 3 механизма. Поред мен е доста интелигентно. Извинявай, тогава при този последният случай... Ами би трябвало да се приеме за вменяем. Трябва да се приеме за вменяем. Да. И сега вижте как са. Значи шизофренно болния, защо съм го направил с различни шрифтове? Не знам най-долу дали го виждат. Не, виждате как не го виждат. Шизофренно болния, като агресор или самоубиец, виждате, защо е с най-голям шрифт. Като жертва, страшно много хора с шизофрения губят имотите си, прехвърлят си имотите на имотна мафия и така нататък. Доктор Джисова има зло, защото ги е виждала. Като свидетел също налага да оценяваме. Примерно, шизофренно болна изнасилена. Сега дали може да свидетелства срещу изнасилвача си? Много важен въпрос. Защото ако ние пишеме, че тя не може, а пък има данни, че така и така, ние уневиняваме един престъпник. Разбирате ли, съдебната психиатрия е много отговорна и трябва да сме внимателни винаги, когато приемаме дадена роля. Като родител, сега дали има страшно много шизофрени, това доктор Азена предполагам ще ме подкрепи, които си отдадаха децата по някакъв начин. Къпеха ги, храниха ги, водеха ги на училище. Не са
били толкова лоши родители. Има, разбира се, и такива, които ги занемариха. То като че ли това, понеже инстинкт да бъдеш майка или баща, може би то трудно изчезва. Да. Трудно изчезва. Значи това е голата истина. Явно, че инстинктивната сфера само в най-тежките случаи се засяга. И това, което го каза доктор Асенов, аз го благодаря, защото наистина при някои от тях този инстинкт си водеше и си отдадаха децата, даже част от децата им учат висше образование. Аз познавам не едно-две такива семейства. И след това вече виждате надолу с по-малките букви като крадец. Има такива случаи, нали? Говорим, когато шизофренията може да го тласне, да открадне кутия цигари. Или един беше, за да му дадат цигари, той крадеше от супермаркета алкохолта, го дава на местните пияници без пари, пък те му купуват цигари. Нали? Но това вече е болестна преработка на... Да, кажи. При такова примерно меланхолично убийство, като говорихме за инстинктите, това значи, че депресията ще е толкова тежка в конкретни случаи. Говорим за разширеното меланхолно самоубийство. Не самоубийство, убийство. Така, значи ви сега. Коенско нарича разширено меланхолно самоубийство, защото болният първо убива близките си, за да не страдат. Да. И след това се самоубива себе си. То по принцип е самоубийство. Това е много тежка депресия, екстремно тежка. Това е психотична депресия, тук няма никакъв спор. Взимане на близките в смъртта. Обаче от депресия да убиеш човек, това аз бих казал е невъзможно. От чиста депресия... От депресията нямаш енергия, света обърнат навътре, ти да нападнеш някой, да го убиеш. Това е... Той не случайно Крепелин ги нарича ирезайн. Аз винаги съм се мъчал да го преведа този термин ирезайн. Това е объркване ли е, лудост ли е, но все пак е близко по-скоро до тия двете. Маниш депресия е ирезайн. Да, ирезайн, лудост. Лудост. Казано така по-народно. Да. По-народно значение, не ванзин, значи не на лудост. Не психози, нали, а така по-народно лудост. Лудост, това е термина на Крепелин. И все пак ние оттам тръгваме. Нали? Ние няма как да го забравим Крепелин, защото Крепелин е големият фундамент, на който стъпихме. И резайн, аз винаги съм си приемал, че умопобъркване или лудост, нали? Нещо в тоя... Или умопобъркване. Да, нещо в тоя регистър. Да, в посоката, че има ендогенни психози, има психогенни психози, органични психози. Да, точно така. Лудост в този смисъл. Лудост, точно така. Тъй, че може депресията, и той е имал явно това предвид, че депресия, защото той, като казвам манио-депресивна лудост, преди манията безспорно в тежките форми е лудост. Няма спор за това. Психична болест. Да, психична болест. За по негово време говорим, за това е народния израз. И след това, нали, депресията в тези форми, както каза доктор Арсенов, това не е типично. Депресията е с липса на енергия, липса на сили, липса на настроение. А това е един прилив на негативна енергия, на негативна сила, да убиеш. Да. Добре. И така, като крадец виждате, че шизофрения би могъл, но това не е типично. Като измамник, вече вижте колко малко, значи шизофренен да стане политик почти е невъзможно. И най-надолу съм сложил като сексуален насилник. Да, моля. Насилник съм питал. Няма значение. Важното е, че това е крайно нетипично. Просто шизофрените по принцип са хипосексуални, не са хиперсексуални. Добре. И сега, значи в Закона за здравето, в пристъп ли е, враждебен ли е, агресивен ли е, автоагресивен ли е, по наказателен кодекс, ако е извършил убийство по време на пристъп, в ремисия или в пристъп,
И каква е причинно-следствената връзка между симптомите и деянието. Така. И шизофрения като жертва. Голям брой запуснати болни са жертва на имотни измами, което казах. Немалко пациенти в болници с хроничен дълъг престой са продали или прехвърли жилища си на непознати или малко познати лица. Сега имам случай, който човек замени 3-стаен апартамент за употребяван автомобил Лада. Нали, което беше хубава сделка. Така, като свидетел оценява се пак състоянието на болестта, остатъчните симптоми, деформацията на личността и така нататък. Като родител една от най-трудните преценки, но пак казвам, голяма част от шизофрените не са толкова лоши родители. Биполярното разстройство, значи на практика пак засяга 1% от населението. Има такова разстройство с мании, което е тип 1, или с хипомании, тип 2. Между тях има ремисии, има и едни смесени състояния, но това е по-дълъг разговор. Лекуват се с стабилизатори на настроението и антипсихотици. Маниите, чистите мании са тежки болестни прояви, които изискват лечение в болница. Симптомите на бар няма да ви ги разказвам всичките, вие може да ги прочетете много места, но повишеното настроение или хипертимия при мания, докато дистимията или намалено настроение при депресия, енергичността, засилената сексуалност, мислите за голямост, теглянето на кредити, заеми, харченето на много пари, необмислените сделки, ускореното мислене са типични за мания. Обратно, забавеното мислене, разстроения сън, инсомния е типичен за депресия, намалената енергия, намаления апетит, отслабване, по-рядко повишен апетит, разбира се. И смесения епизод. Значи има симптоми от едното и от другото, повишена двигателна активност плюс тъга. Както казваше професор Киров, плаха или срамежлива мания. Аз такава не видях, ама имам. Срамежливата мания. И ажитирана депресия има обаче обратното. Много активен депресивен. И при включване на мания към депресивни, дисфорията по принцип се приема също за симптом на смесено състояние. Ето вижте как изглежда. Мания с психотични, депресия с психотични, по средата са чиста мания, умерено тежка депресия, лека депресия, хипомания, като тук по средата е норма. Ето как изглежда тип 2 с хипомании и депресии. Значи било леки, тежки, умерено тежки, докато тип 2, виждате, вече опира в сериозните манийни състояния. Извинявам се, тип 1 опира в сериозните манийни състояния и там и ги включва, докато тип 2 достига до хипомания и вече депресията също може да бъде лека, умерено тежка. Виждате качествените разстройства, кои са. Отиваме мания с психотични симптоми задължително и част от по-тежките мании също. И тежката депресия с психотични също са качествени разстройства на съзнанието. На психиката, извинявам се. Лечението, литий, валпроат и карбамазепин, тези три много известни и новите антипсихотици. Значи, когато човек твърди, че страда от биполярно разстройство и извършил някаква голяма беля, ние сме предложили да бъде ясно и категорично изискуемо да се изследват плазмените концентрации на лекарства. Защото тези, които симулират, за което вие питахте, често пъти лъжат, че взимат лекарства за мания. Има една рецепта там за депакин и литий, не знам какво от това, нищо не значи, ако той не ги вземе.
Органичните, психични, деменции, черепно-мозъчни травми, тумори на централната нервна система, инфекциозни паразитни болести на ЦНС. Последният случай, който имахме, ковид-енцефалит изглежда, който уби баща си. Имаме го в реалността. Нали, втората е приети с тежка психоза, която е била банков служител, ако не се лъжа. Застрахователен агент. Добре, застрахователен агент, която жена никога не е била психотична, е функционирала много добре. Изведнъж от ковида, сега си задавам въпросите, дали той поразява директно вируса, мозъчната тъкан, или от хипоксията идват тези проблеми. Не мога да си дам отговор, или пък има други механизми, които са ни неизвестни, поне на мене. Имунните реакции. Имунните, цитокините, да. Които правят на практика поражението в сърцето, в белия дроб, значи, защо не е много? А той поразява и централно. Точно така, да. Значи, де-факто поне ето 3 механизма се открояват, които трябва да се разглеждат. Но този, който беше абсолютно също здрав човек на 37 години, който доктор Петрова разгледа, той никога не е страдал от психично заболяване след ковида. Тя казваше, той е с някаква вече органична кататония, защото е ръмжал като животно. Той убива с няколко удара с нож баща си. Майка му през това време е излязла за 20 минути да пазарува. Връща се и го вижда бащата, че на масата в хола полегнал върху нея. Вижда го убит. Почва да пита сина си какво стана. Той е подгонва нея да я успява да изчупи ръката. И от изказването в съдебно заседание казва, всяка секунда се борих за живота си. Така че това е била много тежка психоза. Искам да кажа, нали, то и двата случая с активен COVID. Това са инфекциозните, за съжаление, ние живеем в тази ера днес. Деменциите, разбира се, на Алцхаймер и така нататък, основните симптоми: амнезия, афазия, апраксия, аболия, апатия, дезориентация. Може би ще окачиме това ще окачиме в кръжока да го имаме. Този. При разгърната деменция годностите са качествено нарушени, т.е. не може да разбира свойство, не може да разбира значението, не може да ръководи постъпките си, но в някои случаи може да се запази. Ще ви кажа за жена на 83 години. Беше изнасилена от един 19 годишен, извиняйте, криминално проявен, малцинствен елемент. Тя не помнеше имената на двете си дъщери, тази жена. Но помнеше точно какво се е случило по време на изнасилването и го помнеше по физиономия този човек. Така че дори при деменция има сектори в психиката, които могат да се активират и които при такава мощна стимулация, в случая психотравмена, ние приехме, че тя може да свидетелства само в този сектор за изнасилването. Нали? Всичко останало си беше една деменция. Това не е ли някъде логично, защото при деменция, нали, се връща към примитивните си така, а това е вид, нали, самозащита, което е това примитивните качества. Ами, не знам, когато погледнем вече, че има една много голяма редукция на едни точки там по мока или мини-ментал, нали, които Криста мисля, че ни ги разказва един от предните пъти, тогава все пак си мислиме, че той човек не е много годен, но когато стане въпрос за такава ситуация, явно, в някои случаи не казвам, че във всички може да си спомни. Нали? И ние питахме, добре, да какво, защо така толкова добре, нали, ни кажеш, пък не се сещаш. За внуците въобще, имената на дъщерите не се знаеше, за внуците въобще не ставаше дума. И тя казва, срам, сине, голям срам.
Просто това преживяване на срам беше изключително силно при нея. Така че... Деменцията не е нещо кристално. Да. То е флуктуиращо. Да. Затова има и тези острови, които помни, които не помни. И особено ако нещо е свързано пак с инстинктите, с нагоните, изнасилена, значи това е свързано с самозащита, сексуалност, тогава тя може да си го спомня много добре. Само това нещо. Да. Точно това е, според мен, аз благодаря на доктор Асенов, че даде това пояснение, защото явно това са различни нива на психиката, а същевременно да отхвърлиме, значи, тук вече е много, имаше естествено много доказателства за този, че е извършител. Но сега да отхвърлиме свидетелското показание, благодарение това, че тя е дементна, а тя от 5 човека, които и бяха показани, тя посочи него с пръст. Значи нямаше грешка. Разбирате ли? Инстинктите са нещо, което е много здраво, много базично и то най-трудно се уврежда. Значи дементен, ама яде. Аз съм говорил, че той убийства те са запазват и не е странно, че тя може да го посочи в 119. Да, но все пак е илюстративен случай, това исках да кажа. Така, проблем на област остава лекото когнитивно нарушение, защото там не е много ясно до каква степен са засегнати годностите. Примерно, възрастен дядо, възрастен, невъзрастен, на 60 години, на 65 де, но с леко когнитивно нарушение. Това от колко до колко точки е, Криста? Кажи, припомни ми на мене, не те препитвам, питам само. И някъде 26 е нормата, да кажем 22-26. От 22 до 26 точки по Монтреалската когнитивна скала. Така, тогава той е леко оглупял човек, разбирате ли? Но в един момент, нали, комшийката, която е 32 годишна, нали, така започнала да му носи храна, че и малко водка, че накрая той предписал апартамента и така, нали, разбирате. И сега възмутените близки идват и казват, ма как той е тъп дъртак си преписа жилището. Сега ние трябва да отговаряме, той бил ли е дементен, не е ли бил, ама той е бил на ръба. И сега това са сложните области, проблемна област. Нали, когато той е в тази здрачна зона, зоната между 22 и 26 точки, които Кристо току-що каза, и трябва за всеки случай да се преценява строго индивидуално. Травманата болест на мозъка, на практика тя може да бъде оценена като невменяемост само при наличие на качествена промяна, т.е. някаква психоза при травмена болест на мозък. И личностовите разстройства, психопатии, ги наричахме в миналото. На тези тук от по-първия ред май съм ми изпратил на всичките една книжка на Клекли. Харви Клекли. Само Елица кима с глава. Имаше. А вие имате ли? Нямате ли? Виж, книжката се казва The Mask of Sanity. Маската Sanity е психично здраве. Така ли? Кажете вие по-англоговорящите от мен. Здравия разум. На здравия разум, добре. Маската на здравия разум. И там има едни прекрасни глави на тая книга. Психопата като менеджер, психопата като лекар, психопата като психиатър. Като полицай имаше точно така. Уникална книга. Значи, той е един от най-големите изследователи. Сега, едва ли някой ще може да ми отговори каква е разликата между психопатия в съвременния свят. Не говоря за това преди 30 години, какво беше. И антисоциално личностово разстройство. Антисоциално, дисоциално личностово разстройство. В Щатите този въпрос е много
В щатите психопатия се приема като антисоциално личностно разстройство по поведение, а социопатия като е развита след това. Но мисля, че така е ми разбира. Има, може би, но по принцип сайкопат, това, което те приемат, това е юридически термин. То е юридически. Значи, ти медицинската характеристика е даваш на антисоциален човек, но юридическа в правото вече е сайкопат. Нали? И това вече е важно за тях. И на практика основните две са антисоциалното и граничното. По-рано сега професор Ончев, който той ни е така от нашата група в Кръжовка, той написа дисертация за тия неща, за личностовите разстройства. Сега, доколко антисоциалното е повече при мъже, може би 9 от 10, и бордерлайн или граничното е повече при жени, има дискусия по този въпрос. Значи това са едни дисхармонични нагласи на поведение, абнормен, траен модел на поведение, стил на поведение и цялостно неадаптивно, дезадаптивно поведение. Началото е още в детска и юношеска възраст, значителни нарушения в емоционалната, професионалната сфери. И сега вижте сега, тук е един друг голям мъж. Единия, разбира се, Хърви Клекли, за който аз категорично настоявам да го прегледате. Другия е Хер. Хер създава така наречения сайкопат и чеклист. Това е инструмента, върху който всеки един затвор, да не кажа в щатите, защото и нашите вече работят по този модел, казват дали даден човечец, който е извършил едикви си зверски убийства, може да бъде освободен предсрочно. Вижте, всякакви хубави въпроси ни задават на нас. Его сега с госпожица Пенева дъвчеме един такъв хубавец. Зверско убийство. На 19 години убива свой съученик, нарязва го, ръцете и краката ги отделя от трупа, заравя ги на Витоша, а трупа в един контейнер за буклук. И сега, понеже е лежал вече дълго време, т.е. цели 11 години, дайте да го пуснем. Виждате ли? И Хер създава този сайкопат и чеклист, за да можем и ние да направим предикция в рамките на една година. Той човек ще направи същото нещо или няма да го направи. Обаче това важи за такива, които са имали малко по-дълъг живот в зряла възраст. Той на 19, той не е имал възможност тия неща да ги натрупа. Разбирате ли? Защото вижте какво влиза тук сега. Айде, повърхностен чар, окей, те са такива, на пръв поглед много готини. Плитки чувства, въобще не мудреме. Значи истинският престъпник не изпитва нито съжаление, нито емоции, кой знае какви. Отвън обаче може да ги показва. Импулсивни действия и враждебност. Липса на чувство за вина, категорично. Множество криминални регистрации още от юношеска възраст. Ето това тук, примерно, в нашия случай не можахме да го. Детска педагогическа стая. Не е политическа партия. Поведението им се коригира трудно, лишени са от чувство на отговорност, необикновено жестоки, проявяват и унизителни действия спрямо около. Тоест елемента на садизъм го има. Тоест да се наслаждаваш от унижението. Така, в брачния живот са дезинтересирани и безотговорни. Те обикновено имат по няколко брака и развода. Така, рисково сексуално поведение, като цяло рисково поведение да карат с 200 км в час и прочее. Това са антисоциалните личности. Разбира се, интересното е алкохол и наркотици. Да,
Но тия не стават зависими. Сега не знам, доктор Асанов, какво ще каже, но истинските тежки психопати не стават зависими. Те злоупотребяват еднократно, след време още, нали, правят. Но това е в модела на това задпределното поведение, нали. Тъй като че ли си има друго ядро? Те имат друго ядро. Тъй като ядро си е психопатията, той няма нужда да става друг, взимайки наркотици. Няма, той я има вътре интегрирана някъде. Те психопатия в това си Той си е друг. Друг си е, точно така. Психопат изначално. Да, точно така. И сега, тук на практика за базисите психични годности, разбира се, те разбират своето и значението, когато са направили нещо лошо. Имат намален, но не отсъстващ контрол върху поведението. Значи това е правилото. И тук ето сега той е последния ред. Ще кажем нещо за него, нали? Триадата на Макдоналд. Чува ли някой за тази триада, бе? Не. Вие сте чували за Макдоналдс, нали? И за Адидас. Добре. Триадата на Макдоналд, чакай, че аз само съм я бетнал. Но това е, когато в детството някой е убивал животни, е така безсмислен. Някой се е напикавал след колко годишна възраст? 5. След 5 годишна възраст, когато след 5 годишна е нормално да имаш контрол върху тази резервуарните функции. Но нощните напикавания, еднорези структурна е след 5. И е подпалвал едни такива неща. Примерно стаята на дядо си или на съседа, плевнята или нещо. Пиромания. Пиромания е садистично убийство на животни и нощно напикаване, триадата на Макдоналдс. Той казва, че тези хора са изключително предразположени към убийство в по-късна възраст. Това са хората, които разгръщат психопатията, антисоциалната и високия риск от убийство. Напикаването, то как се... Значи, това ми го зададе днеска и Кристото въпрос, така че за втори път днеска. Напикаването показва много бавно съзряване, озряване на централната нервна система. Разбираш? Контрола върху тазовите резервуари, ти виждаш как е при деменция. При деменция, като тръгне той да отпада, значи вече нещата се разпадат в психиката. Тоест, това е разпад на психични функции. Това е липса на контрол. По същия начин е и появата му, когато то доста по-късно от нормата се появи. На 11-12 имал съм до 14 годишни, които са напикавали в училище. Това само по себе си показва, че има едно забавяне на развитието на психиката. Добре, кажи го, на нервната система все ще е вярно. Но тук не говорим за нощното напикаване. За нощното говорим. Що? Виж, нощното не винаги е само нощно. Има енорезис ноктурна, но почти винаги е диурна. Т.е. и в училище се случва да се изпуснат. Ноктурна, да. Така е. Нощно е изключително нощно. Така. И... тук съм го написал аз. Виждате. Значи подпалвачество, пиромания, агресия срещу живот. Лъчо Хранов ги наричаше палич. Това било българската дума за подпалвач. Палич. Където палят. И енорез. Малигнения нарцисизъм. Описан от Ерих Фром. Виждате ли сега като тежко душевно разстройство? Между другото, Койчев много пъти цитираше Фром, но това е нещо друго. Една друга негова област. Малигнения нарцисизъм като квинтесенция на злото. Много интересно това. Лично аз го препоръчам на всички ви Фром, много така задълбочен изследователно психолог.
И по-късно Ото Кернберг, нали, който въвежда термина в DSM-3 садистична психопатия. След това в DSM-4, така понеже много стигматизиращо някакси да нарекат садистичен психопат. Леко обидно. И американците като политкоректни взеха да го измиха това с DSM-4 и DSM-5. Но имаше Ото Кернберг, нали, велик психолог, нали. Кристи съгласна с мен, мяташ, че е по-посредствен. Той го въведе. И какво преобладава? Нарцисизъм, антисоциално поведение, агресия и садизъм. Значи тази прекрасна комбинация. Това е като този филм American Psycho. Да, и Born Killers също там, нали, имаше как тези родените убийци. American Psycho. Умствено доразвити всички тези неща. Краткотрайните разстройства на съзнанието, изключително редки, при тях има рязка, краткотрайна качествена промяна на базовите функции, само физиологичният ефект е количествена промяна на съзнанието. Значи има внезапно начало, психотични симптоми, помрачено съзнание, възбуда, несъответна или липсваща причина, продължителност по-скоро минути, по-рядко часове и една финална фаза на астенизация. Лягат и заспиват след като са изчерпали всички адреналин, който съществува при тях. Може да има и в повечето случаи има амнезия за случая. И при физиологичния ефект не е внезапен случай. Сега завършика. Физиологичният ефект на практика това е особено състояние на съзнанието, изключително силно. Това е изключително състояние на съзнанието. Тоест този човек си е бил кротък, сговорчив, приветлив. Изведнъж обаче майка му умира. И го среща някакъв на улицата и го псува на майка. И той хваща и го удушава за 5 секунди. Разбирате ли за какво говорим? И като го питаш, казва, падна ми пердето. Нали? Изведнъж явно не му бръква дълбоко в раната и така. Или същевременно карат се, аз няма да забравя този случай, карат се двама съседи, там пак за някой пък сложил си, не знам си какво в двора на другия, карат се в един момент. Един е обаче точно 2 пъти по-голям от другия, огромен, мъжага, хваща го, почва да го души, нашия докопва един камък и му разбива главата и го убива. Нали, онзи огромния як мъж. Тук става въпрос за една неизбежна самозащита. Но пак е физиологичен ефект, защото в този момент той е събрал всичките си сили, мобилизирал ги и реагира. Връзката с реалността е стеснена, но не е загубена, запазена е при физиологичния ефект. Виждат се, че той прилича на усложненото алкохолно опиване. Това са кратковременни разстройства, които намаляват, но не изключват вменяемостта. Всички останали са психози. Патологичен ефект, патологично, Шипковенски го нарича опиянение, за разлика от опиване. Но патологично опиване или опиянение, хаотично помрачение съзнание. Това е епилептична психоза. При епилепсия много често се среща. Транса също най-често е еквивалент на епилептичен припадък. Еквивалент. Зрачно състояние. Пак може да се каже, че е близко. Сомнамбулизъм към еквивалентите. Категоричен еквивалент сомнамбулизъм. Категоричен. И патологичната просъница. Така. Обикновено физиологичния ефект, виждате, че има много особености, но който има интерес към този проблем, аз ще му дам моята монография върху физиологичния ефект. И тъй като понапреднахме с времето, мисля да
да свърша с това, да мина към тази област, психологичната оценка, понеже ми зададохте тия въпроси, само ще го засегна, разбира се, Христа може да ми помага тук. На практика когницията оценяваме вниманието с неговата концентрация, обем, превключваемост и разпределяемост. Тия аспекти на вниманието много важни. Има един тест, Continuous Performance Test, аз не знам как е на български. Хенчел ли беше? Значи, да се види... Хенчел беше един лист с много букви и по една грешна там. Първо задрасква от едната страна, след това го казва друго. То ще казва, по друго правило, да. Дали му е концентрирано вниманието? Защо го въвежда един английски психолог 1942 година? Защото подводничарите, англичани, които са пазили от хитлеровите кораби там на Лондон, накрая се оказва, че почват много да грешат. Какво значи да грешиш? Да почне собствената ти подводница да атакува своите кораби и да потопява британски кораби. Се установява, че примерно за час и половина, пък за 2 вече категорично, вниманието почва да рухва. Всеки човек има обем и капацитет колко да издържи. И когато вниманието се срине, на практика той почва да допуска сериозни грешки. А тия сериозни грешки означава да направи големи бели. И въвежда този тест, за да може да се види колко време може да удържа човек. Continuous Performance Test. И така, вниманието е входа на когницията. Ти не можеш да изследваш памет, ако вниманието е разстроено. А как може да си разстроите вниманието вие така, както ме гледате? Освен ако се влюбите, дайте ми други алтернативи. Глад. Глад? Скука. Скука. Алкохол. Виж сега, къде бъдат нещата. Защо отнемат книжки? За алкохол. Депресия също. Да, така е, при болести, да. Та вниманието, не може да изследваш памет, интелект, ако вниманието е силно разстроено. Така ли е? Не става, защото това е входа. Трябва да минеш през... Все пак трябва да се концентрира човек, за да може ти да разбереш доколко тия по-дълбоко стоящите когнитивни процеси можеш да ги изследваш. Ето ви теста на Рейван. Значи той на практика е по-лесният тест за изследване на IQ, дето вие вече знаете, че е квотиент, нали? Или не? Още. Невропсихологични тестове има за памет, непосредствено, отсрочено припомняне и вече се изследват данните за организация, слухово-речевата памет, вече набори думи, които трябва да се повторят, тест на Лурия, тест на Рей за паметови процеси има и така нататък. Зрително-сензорна памет с повторение на стимули, възприяти от зрително-сензорната модалност и непосредствено или отсрочено припомняне. Сега вижте колко е готина тая фигура. Харесва ли? Впечатлява ли? Сега ще гледате още 10 секунди и ще искам след това да я нарисувате. Не е трудно. Добре. Виждате ли психолозите какви са садисти, понеже говорите на садистични такива нагласи? Ето това е. Нали? Искам да кажа и така 100 пъти, докато накрая направите. Но между другото, това съм го правил, като преподавах на медицински сестри. Правил съм от този експеримент. Имаше 2 или 3, които бяха перфектни. Едната беше учила 3 години архитектура и след това се прехвърлила да бъде бакалавър медицинска сестра. Тя беше уникално добра. Тя направи, да кажем, 80% от фигурата. Явно
Това зависи от някакъв тренинг и нагласа да можеш да го направиш. Теста на Рейвън, теста на Векслер. Векслер е по-сложният тест. Той има вербални субтестове, обща осведоменост, намиране на общото и така нататък. Въпроси като кой е написал подигото, общото между влак и велосипед. Знаете ли какво е общото? Че имат колене. А между поощрение и наказание? Тук вече стане. Няма метод за възпитание. Добре, бива. Да, оценка. Все пак, дали ще поощри, ще дават ти някаква оценка с поощрението и с наказанието. Какво означава? Мимикрия и прочее. Това са... Ето тук, какво да сложиме тук в празничкото, бе? 3, да, добре. Съгласни ли сте да гласуваме, ако искате? Да. Добре. Ема тук стана корти. 5 ли? Ти май на лекцията го каза 5, а? Не знам. 5 или 1? 1 според на двора. Добре. Трудно е, защото наистина тук може да има различни отговори, които не означава каквито. Значи екзекутивните процеси с различните нива, наблюдателност, съобразителност, комбинативност и копинг стратегиите. Ето тук виждате вече други невербални тестове. Казваме, кое е излишното. Предполагам, ще кажете, че момината сълза. А тук? Кое е първо? Тук какво стана? Сега не знам. Яйцето или пирето? Или патката? Пирето, защото е жълтото. Жълто. Патката е излишно, защото имаме яйце, пирен за кокошка. Да. Къде? Ама единството жълто изпъкваше, да? Да. Мисленето също дали е конкретно образна с абстрактност, което преди малко се докоснахме така до него. Това е един страхотен тест, аз имам даже сертификат за него, който е за работна памет и екзекутивни функции, уисконсинския тест за сортиране на карти. За съжаление в България, да кажем, че един психолог го има лично. Мене лично Жасмин ме е сертифицирала по този тест. Изключително интересен. Значи, сортираш карти според цвят, според брой фигурки върху картата и според формата на фигурката, дали е кръстче, дали е триъгълник и така, и звездичка, и психолога сменя правилата. Нали. Единия път ги сортираш по цвят, другия път му не ти казва как ги сменя, защото така неща са подли. Нали? Добре, така е да сега сортирай тия, трябва да почнеш да сортираш наново. При смяната на правилата трябва веднага да усетиш, че са сменени правилата. И колкото по-бързо усетиш, толкова по-добра ти е работната памет и екзекутивните функции. Този тест, помните ли го или не? Аз за split brain хора. За кои? Мисля, че тези, които са с split brain, с разделение. Да, още тия ги нямаме тук. Слава Богу. Split brain. Корпус калозен, дето им е избягал в нелегалност. Не. Значи, това е за деменция, за необикновена деменция. Това е да нарисуваш часовник, който да сочи 11 и 10. Има ли такъв часовник тук? Има ли? Да. Най-първият. Той е на недементен човек. Разбирате ли? Вижте ги всички останали часовници и разберете дементния човек, колкото повече мозъка му отива на кино, толкова повече. Ето вижте,
Тук и цифрите почти ги няма и стрелките на часовника са излезли извън кръга. Забелязвате ли? Това говори вече за сериозна деменция. Копинг стратегии, които могат да бъдат, също се оценяват, проблем-ориентирани, емоционално ориентирани, избягващи и изследването на индивидуалните особености, като този MMPI-2 е най-модерният за изследване на личност. А тук отдолу индекс на Уелш. Този индекс на Уелш дава отговор на твоя въпрос за симулацията. Значи, когато стойностите са му извън нормата, тогава говори, ако са много ниски минусови, за дисимулация, когато са по-високи, говори за симулация. Че той човек ви лъже, че чува гласове, че ви лъже, че мисли, че някой го трови или облъчва. А когато беше много отрицателен, какво означава, че не лъже, така ли? Че не, напротив, че има симптоми, но ги прикрива. Проективните методики, много важна. Значи, на практика те също много лесно могат да покажат симулация. Знаете ли го този? Херман Роршах. Чувате за него? Да, мастираните петна. По американските филми сигурно сте ги гледали. Това не можеш да го излъжеш, защото тук няма отговори да и не. Какво виждаш? И обикновено престъпниците отговарят не искам да отговоря, не искам да говоря за това. Защото нямат контрол върху ситуацията, разбирате ли? И това е силата на проективните методики. Ако има глух отпор, не искам, това показва, че има защитно поведение, т.е. човек много вероятно е симулант. Ето и тук. И другият голям проективен тест е той. Тук обикновено въпросът е какво виждате на тая картина. И хората, примерно, тук се разделят на две. Но ето тук е другото, което е по-опростено. Нямаме жена да глади, да пере, да чисти, да прахосмучи. И сега тук почнат ни разсъждения. Да. Те се разделят на две. Тази дъртата, лошото ли мисли или доброто. Малко хитро гледам. Вече тръгнахме към лошото. Не, то може да е за добро. Хитричка. Начинът, по който е нарисувана, е неприятен, така че то по-съзнателно човек не става неприятно да я гледа. Да, но тук вече започва да се разкрива каква ти е базисната нагласа. Да приемеш нещо като що годе с добра прогноза или като що годе с нещо кофти. Има и нещо друго, че това са първата серия, които са такива реални цени. Фигура на възрастна жена, млада жена. Втората серия обаче са много фантастични образи. Обикновено там, като почнат едни разкази за дракони, кой откъде наблюдава, какво гледа, обикновено тогава има някакъв шизофрен. Да. И пак е между добро и зло. Какво прави? Да, изкривена е ръката, но въпросът е тази какво прави. Вади език. Тъжно изглежда. Тъжно изглежда, защото свършила нещо лошо или... Не е служително. Разочаровано детето си. Била е принудена да убие. Просто да ли детето си. Така. Така ли се любят хората? Доста е кино. Добре. Фактът е, че виждате колко много изведнъж такива нагласи излизат от това. И това са несъзнавани процеси, разбира се, които могат да се разкрият. Ако човек иска, разбира се, да каже нещо. Ако направи глуха защита, каже не ме интересува, не ме занимай с това, тогава просто е ясно, че не става работата.
Така, другия е фрустрационният толеранс. Тест за фрустрационен толеранс на Розенцвайг. Тук можете ли да прочетете? Сега, примерно, извинявайте, изпръсках ви дрехите, сторих всичко възможно, за да избегна локвата. И ако вие сте този човечество, където са му изпръскали дрехите с колата, виждате празно и трябва да отговорите. Какво ще му кажете на този с дрехите? Дето ви ги е направил на целите в кал. Да внимава повече следващия път. Друго нещо? Кой? Предсъдно не разбира се. Така, добре. В смисъл най-примитивно. Най-примитивно, добре. Някакви други идеи? Знаете ли, един много с много тежко убийство, какво ми казва, нали? После ще ви кажа какви му бяха отговорите, или искам да чуя първо вашите. Ужасно, щупихте любимата ваза на майка ми. И ето тук трябва да отговорите. Вие сте щупили ваза. Не беше нарочно. Не беше нарочно. Моля, извинете. Моля, извинете, не беше нарочно. Добре. Други? Други отговори може ли да има? Да, можеш да си извини и да предложи да купи нова ваза. Да, извинявайте, ще купя нова. Добре. Пак е в този контекст, нали, на извинението. Други? Така беше като дойдох. Така си беше. Тя сама пада. Тя сама пада. Сега ще ти щупа и маска. Ще убил майка си. Да, окей. Ще се описа. Кое? Да. Всичките бяха толкова социално захаросани и желателни. Няма нищо, сега случват се тия неща. Примерно той, дето го изпръскал. Аз ви казвам, че това беше някакъв супер агресивен изрод. Не беше някакъв такъв случайен. Тая с вазата, ще ви купя нова, или там ще ви купя две и така нататък всичко. Беше в този. Значи толкова беше социално желателен, че вече ти се повдига нещо. Много добре знаеш, че той това не го мисли. Той въобще нямаше идеята да спомене майка му или други роднини. И така. Общо взето това е. Не искам повече да ви ангажирам с тези неща до край, защото има още много неща в съдебната психиатрия, като например дееспособност. Тя е близка до вменяемостта. Тоест дали даден човек е годен да си прехвърли имуществото или да го завещае, или да го подари, нали, на някой. Пак трябва да разбира свойството, значението, т.е. какво ще стане, ако той си подари къщата, пък след това ще остане на улицата. Значи явно нещо не е много в час. Примерно казвам, трябва да се оцени доколко той е психично годен, психично здрав да извършва такива неща. И тогава могат да се, съответно, приживе, да се направят такива експертизи или после смъртни, които са много трудни, защото свидетелите се събират. Едната група казват: ма той си беше много добре, ходеше до магазина, пазаруваше, еди какво си. Другата половина свидетелите казват: ми гледахме го, беше се загубил на улицата, беше се напикал, нали, и така нататък. И в един момент идете сега разберете той точно какъв е бил.